Здравейте, приятели! Както знаете, версия 4.2 вече е актуална и е налична. Съответно, продължават да излизат нови подверсии на тази версия и съответно WordPress се стреми да подобрява своето качество, за да може вие да се възползвате максимално добре от този CMS. За съжаление, едно от негативните неща, които се случиха след обновяването до версия 4.2 е, че в URL кутията за добавяне на линк беше премахнато полето за добавяне на link title. Наистина не съм наясно защо създателите на WordPress решиха да направят тази промяна, но е факт, че това поле е удобно по ред причини. Най-малкото, когато посетителят задържи мишката върху линка, той може да разбере на къде този линк води. Това създава доверие и е подходящо и за изграждане на бранд. Тоест, потребителят знае какво точно се случва и ви се доверява и съответно осъществява кликването на линка. Разбира се, във всеки един момент можете да добавите този тайтъл компонент към URL структурата чрез текстовия редактор на WordPress, но това е сложно за начинаещи потребители. Добрата новина е, че съществува ето този плагин, който възстановява линк полето в URL кутията. И за да ви покажа точно каква е разликата, нека да добавим един линк точно тук. Кликвайки на този бутон, виждате, че единственото, което имаме налично е URL-а и съответно има ново поле на място на link title, което се казва link text, което съвпада с маркирания текст от моя страна в момента. Съответно, чекбокса за отваряне в нов прозорец или нов таб все още е тук. Нека сега да променим това нещо. Първо ще запазя тази чернова, ще се върнем на нея малко по-късно. Отиваме да инсталираме плагина. Проверяваме дали авторите съвпадат. Виждаме, че авторите съвпадат. Инсталираме. Активираме плагина. Проверяваме дали няма някакви настройки за него. Такива не са налични. Връщаме се на публикацията. Маркираме отново тази част от текста, кликваме на кутията и виждаме, че title полето е налично. Това е всичко, което трябва да направите, за да може отново да въвеждате title полета към вашите URL-и. Надявам се този урок да ви е бил от полза, приятели. Ако ви е харесал, може да го споделите в вашите социални мрежи. Съответно, може да посетите и Facebook страницата на optibg.com и да я харесате. Така ще получавате известие от мен за всяка една нова публикация в блога ми. Ако имате въпроси, аз съм на ваше разположение, може да ги отправите чрез коментарите под това видео или да се свържете с мен чрез един от начините, описани в страницата ми за контакт на OptiBG. До нови срещи, приятели!